И здравейте ви, Бог 7, аз съм Нарготах и тук до мен е Бен 705. И днес ще снимам една кандидатура за Суникрафт. Ще започнем от този конюшния плюс ферма. Ето тук коне, прасета. Това е двойна кандидатура. Ето тук има нещо като шоп. Импровизиран шоп. И... тук това ще ви го покажем накрая. Това е някаква китайска къщичка. Ето. Кажи им горния етаж. Ще го покажем. Това тук седеш и ядеш. Тук е тераската. Тук е тавана. Ето тук. Това е Ендер портал. От тук има още една къщичка. Тя е доста голяма. Ето я. Но е празно. Защото няма какво да се сложи толкова. От тук втория етаж. Тук е тавана. Section table. Ето тук тераската. Тя май е най-голямата. Или не знам. Да. Кажи им знамето. Селтин. Излез през терас, може. Ето това е нашето знаме. Тук имаме някакви две градинки. Има моркови, пшеница, картофи. Тук Недерларс. Това е нещо като голям фонтан тук има. Седете и се наслаждавате. Така. Това е нещо като хотел. Малко като къщичка. Ето. Тук влизате и си взимате стая. Тук има някаква малка. Тук идвате и ядете. Тук е кухнята. Да, бе, 4 човек. Ето котлони. Мивките, печка. Така. Не ти ходящи спа. Ето тук пак една стая с телевизор. Това е най-голямата. Сега отиваме към втория етаж. Тук има само стаи. Ето една стаичка. Малко не е празен коридора, но... Няма какво сложим. Ето тук още една. Ето тук излизате. Тук е тераската. Може да седите тук. Ето е тук голямата стая. Пак с телевизор. Покажи ми енчант. Тук. Боре. Ама гъве, забрави го. Ето го. Тук е пълно с глави. Друг, имаше ли нещо? И остана да им покажем това. Нашата ферма за странници. Ти ли цъкаш бутонче? Дай. И ето какво правите. Това е доста лесно. Казвам се Пешо, на 13, той се... Кажи как се каже.
Антони Тодоров. И аз съм на 13. И... Не учи ме. Аз съм от Монтана, той е там от Своге. И това беше нашата кандидатура. Надявам се да ни приемете. Ще снимаме в сървъра ви. И това беше от нас. Довиждане. Чао.